Наистина е много важно какво, защото в повечето случаи има много страници на компании, на продукти във Facebook, в които се пускат снимки на ни красиви цветя, ни красиви животни, музикални поздрави и нищо по темата, която всъщност е накарала тези хора да дойдат. Защото ако страницата е «Искам да гледам снимки на цветя», нормално е да гледам снимки на цветя. Когато обаче хората са дошли, защото ползват определена марка телефон или определен вид компютър, те имат нужда да споделят това, което ги вълнува, да получават съвети и обратна връзка от тези, които са го направили. И това, което е наистина изключително важно, е компаниите, които се опитват не просто да използват социалните мрежи като по-евтин начин заместител на другите електронни медии, а по тяхното истинско предназначение, да се опитат да разберат защо хората отделят от това, което е най-скъпо днес, времето си, за да общуват с тези хора, които ги обединява това, че имат отношение към един продукт или към една услуга. Така че защо е може би най-важният въпрос? Отговорим ли си на него? Защо хората идват на нашата страница? Защо те общуват? Ще ни даде възможност да превърнем тази общност не просто в статистика, брой хора, които са харесали нашата страница, а брой хора, които говорят помежду си и споделят и с други хора това, което всъщност е важно за тях. Така че, според мен, хората, които знаят отговора на въпроса защо членовете на моята общност са отделили време и искат да го правят, ще могат да създадат една много здрава общност, от която ще имат нужда, която в един момент ще работи за тях така, както нито една нормална реклама. Защото колкото и технологиите да вървят напред, всички изследвания показват, че в крайна сметка човек променя мнението си след общуване с живо същество, а не вследствие на прочетено нещо някъде. Така че моят съвет е, след като вече сте създали своята микрообщност, грижете се за нея, не се опитвайте само да я продавате, опитайте се да станете част от общността, за да може тя да ви допусне. Защото това, което е интересно и което се случва, е хората все повече и повече притежават по-големи права върху вашата марка, отколкото вие самия като човек, който я е регистрирал и който я използва. Защото с това, че те декларират своята съпричастност към дадена марка, те допринасят за нейния имидж, за нейната репутация много повече от това, което вие самите правите. Благодаря и не забравяйте, че общността, освен всичко друго, означава и да споделяме и да каним хора, самишленици, заедно с нас да влязат в тази общност.